Още едно столче има там свободно, ако желай някак да се... Дианче, Добър ден, добре дошли. Радва ми се, че сме заедно и това е едно добро дело за новото време. И тук сме с господин Изворски, който искаме да покажем правилния път на хората, които те сами трябва да се изберат и да дойдат, който има възможност, когато има възможност, да дойде и да посети тези мероприятия, тези часове, с които ще бъдем заедно с вас. Това е за новото време, за новото хилядолетие, за промяната, която трябва да започне от нас. Промяната и времето, което предстои, също зависи от нас, защото времето е с нас и ние сме времето, както едно време нашия апостол го е казал Васил Левски. Днешното мероприятие искам да ви поздравя, най-много здраве да ви пожелая и от мен и от всички нас, които сме тук, и господин Изворски, с миналата, с Коледата и новата година, която ще ни донесе промените за новото време. Днес ще имаме възможността да ви поздравим с единствения божествения инструмент, ръковината. Някои от вас може би са я слушали. Това е един инструмент, който възпроизвежда звука Ом и не отнася в едно далечно разстояние, където там може да почувстваме вътрешния мир, вътрешното спокойствие и хармонията в нас. Защото без мир няма щастие. Без любов няма мир. Любовта, щастието, светлината и хармонията трябва да бъдат в нас. И радвам се още веднъж, че сме заедно и да бъдем дълго време заедно и да ставаме все повече, защото не е важно да сме един стадион хора и от тях да има 10, които искат да променят себе си. Въпросът е колкото сме тук, тази светлина, тази любов да разнасяме на нашите близки, на нашите приятели и на нашите неприятели, на всички заедно. Благодаря ви за вниманието. Сега ще ви дам думата на господин Изворски да ви приветства също с добре дошли. Заповядайте. Приятели, слава на Всевишния, че сме заедно. Наистина няма нищо по-хубаво от общуването между хората и да видиш човека срещу себе си или до себе си, да седнете така в една приятелска обстановка. На човек не му трябват борци, не му трябват замъци, не му трябва кой знае колко и да пие от златни чаши. Исус е пил от дървена чаша. Нищо, че търсът не го е дял. Това е син. Искам от сърце да ви поздравя с настъпването на уникалната 2014 година, защото тя наистина се очертава да бъде такава, и е точно 100 години от започването епохата на Водолея, а ние казваме епохата на Виделея, защото се лее вече божествената виделина. От 1914, сега е 2014. Точно едно столетие. Наистина, първото условие е човек да бъде здрав. Тогава той може да си върши
работата и да бъде полезен и за себе си, и за всички други. След това, но това здраве може да се получи само когато бъде един наистина чист човек. Аз съм го казал. Чисти мисли, чисти чувства, чисти дела, а пък за водата, въздуха и храната също трябва да внимава. И всеки ден нека ни бъде справа за нас, за нашето съзнание, а що ме празник и така го чувстваме, и светлата сила, която е над нас и която бди, ще бъде доволна. Още веднъж да си честитим това. Първо, наистина, че сме заедно, а след това всичко останало, което произлиза от това. Защото, разберете ме, ние сме тези, които правим годините, времето, та дори и пространството, нашето съзнание. Не напразно сме по образ и подобие на Всевишния. Благодаря ви, че сме заедно и няма по-голяма награда за мен, честно ви казвам, който повече от една петилетка вече е слязал, така да се каже, от Балкана и работи, когато видя, че залите са пълни и те са пълни наистина с качествени хора. Прав е Иван, като каза, не ни трябва един стадион, 30-50 хиляди човека. Трябват малко, но качествени, защото мина времето на количествените показатели. Благодаря. Да дадем думата на нашия приятел Пламен. Благодаря за вниманието. Ще бъда съвсем кратък. Искам да отправя една благодарност за Георги Изборски и за Силовина Белопойчева, че ни гостуват днес тук. И преди още да получим светлината и любовта от тях, искам да направя един дар за Георги Изборски. Това е едно стихче, мое лично творчество. Георги Изборски. Осанката му горда, но не и възгордяла. Очите му дълбоки, пълни с любов. Слова за истината изпод брадата бяла зазвучават и те подготвят за живота нов. Думите му прости, но безкрайно мощни, изпълнени с силата на Отеца Бог и като с меч раздират тъмите нощни, задушаващи душите ни като стелещ смок. Твърдост, но зад нея мекота любяща, силна воля, но зад нея доброта. Молитвата му, благодат творяща, за добро завинаги променяща света. За едни причудлив и неразбран, писател и летец, не осъзнавайки до край за този Божий дар. За посветените обаче, бял адепт, мъдрец, изпратен на земята да ни бъде аватар. Благодаря ти много. Ще ви кажа нещо, че прекрасни са думите му, но това не значи, че ушите ще ми пораснат, защото знам, че са искрени и точни. Ако не беше така, щях да се почувствам като... Аз много го уважавам и го харесвам. Другаря Тодор Живков, когато му беше, сега ще ви кажа едно стихче от един поет, Димитър Методиев, който беше поет на ЦК на БКП, може да се каже, както си имаха и певици. Другаря Живков, исках да ви скрия в дълбокото сърце на моя стих, но мина четвърт век и ще открия, че все заради култове ви крих. Така. Всичко си е наред, което е направено от душа и от сърце. Нали? А не защо? Ще ви кажа само това. И след това ще дам
Вече не думата, а звукът и музиката Иван да възпроизведе. Това е хармонията на Вселената. Така че Бог не гледа явлението, действието и нещата. Него не го интересува даже резултат. Него го интересува намерението, какво стои отзад. Казвал съм го 1000 пъти. Ако намерението е чисто и честно, всичко е наред. Но ако имаш меркантилни изисквания, нещо, което не е точно и не е чисто, Бог го вижда. Две мнения няма. Казвал съм този пример, когато идват двама души, искат да помогнат, да кажа, на дело. Единия дава една сума, да кажа 100 лева и другия 100 лева. Само, че единия ги дава и нищо не иска. Той ги забравя веднага, както е рекал Бог. Но другия, като ги даде, почва да иска от такива като мене, духовни, иска някакви услуги. Значи той ги е дал, обаче не ги е дал безкорисно. Има корист. Тогава Господ на него му пише минус, а на другия му пише плюс. Това е, което ни се води на човек. Точно така. Да, точно така. Благодаря, Господ. И благодаря на това. И на всички приятели. Слава на Бога. С този звук, който ще го чуете, искам да ви поздравя. Още веднъж добре дошли в център Гарабитов. Може би много от вас знаят ние с какво се занимаваме. Помагаме на хората, които имат физически проблеми. Физически, психически и духовно. Пълните българи, които може би сте слушали, ослабват при нас. Хора с проблеми с болки, врата, гърба, кръста, стресови ситуации, депресии, също се стремим да помагаме и на тях. И другото, което е за всяко едно голямо мероприятие или пък всеки един голям празник се прикалява с прияждане, недоспиване, припиване и помагаме да направим накрая изчистване на токсините на организма. Но после ще ви дам реклами за нашата работа, с която се занимаваме. Сега да ви поздравим с този божествен инструмент. 3 пъти ще свирим. Желателно е, може би вие след първия път искате, не искате, може би ще затворите очите, да го слушате отвътре с духовното сърце. И след това ще останем 2-3 минути в това съзнание. След минути.
Сега да дадем думата на господин Изворски за това, което сме събрали днеска и това, което искаме да продължим и утре. Благодарно. Бях наистина се отнесъл и ще ви кажа какво видях. Така ясно, както че е тук, разбира се. По-действително, отколкото тази действителност, която е около нас, наречена Майя. Едно море, едно небе и остров. Морето беше изумрудено синьо-зелено и тихо като интимно езеро. Небето беше светло-синьо с лилави оттенъци от блясъци. А островите бяха засипани с ослепително слънце и бяха зелени. Имаше такава безметност и такъв покой. И всичко беше така хармонично разположено, че не ми се завръщаше. Няма как. Трябваше да дойде. Така. И заради това за момент поне се отнесох, ето главата ми стана празна, точно спокой, без нищо. Никаква мисъл. Сега, да, Силвина ще каже нещо. Аз така Георги възприе много спокойно стихотворението на Пламен, но аз направо се разплаках, загубих слово. Ума и дума. Ума и дума. Много хубава изненада и наистина много благодарим. Благодарим и на господин Гарабитов за пореден път, за тая възможност да сме тук, в тая прекрасна хармонична зала. И моето пожелание за вас за новата година е тази хубава думичка да бъде благоплодотворна и под знака на добротворчеството. Защото наистина времето на делата вече дойде. Времето на приказките отминава. Дойде времето на делата, поне така е както аз го очаквам и първи импулс и много съм доволна, искам да го споделя с вас, защото това е първата ни среща за новата година с Георги Изворски. Има нещо, което може би на част от вас ще хареса. Вярвам на господин Гарабитов, който тук имаше един опит и интересен опит да се направи събор, такъв голям събор, който да обедини духовните групи и организации. Ние правим събор на здравето, който се прави на Родопите във Велинград. Първият път беше на Белинташ, миналата година беше на Велинград. Стана така, че по някаква, явно по Божията воля, нали, аз имам добри организаторски такива способности, работила съм в посолство, имам опит с това нещо. И реших, че мога да се нагърбя с тази организация. Наистина справихме се прекрасно, но това ми костваше доста.